Ма хубава пица е поръчал Сашко. Поне за това има вкус. Ама как го халосах само. Ти луд ли си бе? Аз като ти казах да удриш с тухлата, нямах предвид буквално. Сега не го знам дали е жив. Нищо му няма. Как така нищо да му няма, бе, Радо? Писи ми от твой непокизъм. Какъв непокизъм? Аз ако имах неговите сили, нямаше да ги използвам така срещу приятелите си. О, Боже, пак ти с тези сили! Само това ти е в главата! Знаеш ли какво? Ти си супер неблагодарен за това, че ти спасих живота. Не ме търсете повече. Оправете се сами. Айде! Трябва ми помощ. Видя ли една снимка на Моника в Инстаграм? Там седи класеката? Да, но знаеш, че има пъпка на газа. Абе! Я? Да, ето виждате. Абе! Какво искаш? Знаете ли по какво си приличат хладилника и хамстера? И двете не могат да пеят. Тук трябваше да се снем. Ай, бягай! Паде, бе, много голяма! Да, бе, виж, даже оценя. Добре, се! Внимайте се, който е. Какво е проблема на тоя? Отивай си при новите приятели. Нали си ги намери? Нови приятели? Ми е там, видяхме те, че си говориш с тях. Кога сте ме видяли? Преди малко. Нали? Много дърче. Отсели късятката. Що па ние да те лъжим? Опари. Оп, ще ви ги загубаняците. Това момиче по цял ден с копките си, никой няма да се намери гадже. Освен това, нон-стоп зубри и накрая не иска да ми реши контролното. Бъвче, казахте да не се притесняваш, ще намерим кой ти реши задачките. Абе, това ли са наистина нещо по-различен? Ще намерим някой да го вкара там, където има място. Малък пиджук си направила. Бруталния гол! Разбираш горна? Я, вижте кой не е седнал на мястото, бе. Кой, бе? Чакай! Ние не седяхме ли? Седяхме, брат, но точно днеска си бях резервирал. Е, тая масичка. Абе, това не са ли тия? Нърчетата, бе! Давай, точно те са. Ей! Нърчета! Вие май от толкова четене нещо не довиждате, а? А? Не мога да четат между редовете, май-май. Ей! Чупката! Абе, много ще зле! Така ли трябва да се държите с едно момиче? Ела с мен. Ела с мен. Къде тръгнаме? Айде, чупката, бе! Марш! Изчезвай! Бай, бай! Айде! Чао, чао! Брат, със тя чува, верно си като него! Ей, нърче! Изчезвай! Трагично зле. Трагично не мога да ги гледам. Простаци, как може да са такива? О, горкичката, добре ли си? Да. Добре. Те по принцип не са такива. Но сигурно ти е много трудно. С кое? Ами че си аутсайдер. Никой не те харесва. По цял ден си сама с котките, нямаш приятели, никойто симпатия не изпитва към тебе. Моля? Нямам нужда от твоето мнение, за да се чувствам по-добре. Какви филма тая? Мокни.
Ей, направо ще ги разбияте. А ти какво се занимаваш? Какво се занимава? Ти имаш супер сили и не ги използваш. Аз ако бях с твоите супер сили, щях да ги размажа. Изобщо не знаеш за какво става. Какво не знаеш? Какво искаш като Мария да си умрем сами с котките ли? Не. Марче, нямах това предвид. Деца се знаем. Знаеш, че не го мисля. Добре, сега къде тръгна? Добре си телефона в туалетната. Извинете. Извинете, не може само да ми подадете телефона. Извинете. Стига, не. Не те ли кефи? Човек, няма го си мисля, че си на другия бряг, честно. Обръщай! Ай, аз там, аз там! Какво правиш? Чита. Това е тая книга. Кричаш ми на она зубърката. Оф, Мартине, ще е хубаво и ти да прочетеш някоя книга, ако не искаш да оставаш на поправка. Ти виждал ли си Кралица на Баба без принц? Какво правиш? Казал съм ти не на публични места. Е, вие два, тая земец и стая, ако обичате, а? Какви сте работи тука? Нападна това същество. По-тихо е. Те си в парк. Моли химикалка. Моли лист. Това е науката за... Да, жър. Дали можеш да иди до туалетната? Разбира се, че може. Само не се бавете. Нека продължим с урока. Може до туалетна? Може. А, и аз. Спешно ли? Да. Благодаря. Да.
Клери, спокойно, Джейбъл. Никой не мисли ти. Абе, по-бързо, че сладко сме готови. Мисля, че знам какво стана вчера. Това е първата част от проклятието. Какво проклятие, бе, Мария? Пак говориш несвързано. Според твой брат, когато получиш върколашкото проклятие... Това е дар? Проклятие, защото когато трябва да дадеш жертва до първото пълнолуние... Какво ще рече да дам жертва? Е, какво? Ето сега аз как си губя мозъчните клетки. Хора, не, трябва да убиеш човек, иначе проклятието ще убие тебе. Какво стана? Киро, добре ли си? И следващия момент него го нямаше. Киро, брат. Не мога да му намеря пулса. Как така, бе? Киро? Киро! Нещо му става. Екстра. Отивам да натърпам малко бонус точки. Така бонус? Да повикаме някой. Това става, хора? А? Не знам. Радко! Имам нещо ти казвам. Точно сега ли? Да, точно сега. Имаш един като мен. Какво? Мартин, вчера точно когато получавах трансформацията, чух някакво систене и той мина покри мене. Мартин, предвид, че всички се въртат около него, отивам да се сприятеля с Виктория. Не. Аз ще се сприятеля с Виктория, ти гледай се харесаш на Мартин. Добре, но чакай първо да звъна на 112. Си в нощта. Доста добра книга. Така ли? Да. И кой е авторът? Пао Коелю. Ти си бил голям шегаджия. Искам да те поканя, ако си свободна. Да. След 3 часа. Пред нас. Ела да ме вземеш. Добре. След 3 часа. Чао.